Тихо, тихо. Четете си без да си говорите помежду си. Георги, накъде? Защо толкова рано се събираш нещата? Има още 5 минути до края на часа. Ти на въже ли си държан? Какво? До туалетна. Тези неща съм ги чувала за 30 години стаж в това училище. Много добре знам какво ще направиш. Ще излезеш, ще пушиш една цигара и ще си тръгнеш или ще ми ходиш тук до лавката да си вземеш нещо да ядеш. Няма как да стане. 5 минути до края на часа има. Прочети си нещо, напиши си домашното по нещо друго. Не да ми тръгваш в коридора, да ми се акикотиш в коридорите и так няма как да стане. Това за всички се отнася. Айде стига си ривала пък и ти, иначе... Може да е гладно, бе, Саше? Не е гладно то. Преди малко яде, да няма да ми яде по 10 пъти. Няма да свиква то, че бебешкото мляко стана скъпо. Няма как да стане. Няма как да стане. Как така, бе, Саше? Ето тук термоса съм докарала. С малко водичка. Айде. Бе, Саше, какъв е този термос, бе? Как от термос да се учи от малко, още от термос да пие? Ма ще се задави? Айде, дръж сам. Дръж сам, бе. Ужас. И какво? Термос като термос. Твоите деца как си ги хранила? Саша може да се е изходило в памперсчето. Не, то без памперс. Да свиква от сега. Няма да пера аз по 10 пъти на ден памперси и така нататък. Да ходи сам до туалетна, да се учи от сега. Моля? Саша, не знам как се оправяш. Бе, ти не ме учи как да си гледам децата. Я виж моите големи пораснали мъже за женене, калени, здрави, нищо им няма. От 2 годишни си готвят сами. Добре. Няма да се обаждам, няма. Това след още 1-2 месеца ще почне сам да си прави закуска. Айде, дръж термоса, малко кафенце. Как така, бе, Саше? Кафе, какво? Нищо няма да стане. Айде, да се калява. Аз ще взема да тръгвам. Айде, чао. Чао, Роберто. Какво е това, бе? Георги, ела веднага тук, Георги. Това пране е сигурно на 30 дена. Мирише на спарено. Ужас! Какво е това там? Може ли да ме обясниш какво е това в пералнята? Защо мирише на умрели катерички в пералнята? Това пране не е изкарвано от 2 седмици сигурно. Спомняш ли си аз, когато бяхме почивка? Ти казах, Георги, изкарай прането. Да не забравиш. Какво? Прането не е изкарано. И в момента мирише на не знам какво. Същия си като баща си, нищо не помните. В главата ви няма и една малка мозъчна клетчица. Само след задникът ви трябва да вървя като чирак. До гуша ми дойде вече. Без пари си тази седмица. Заминавай си в стаята да ни да виждам цял ден. Ужас. Същия като баща си. Глемурник. Георги, ставай, ще се къснеш бази преди учебен ден, значи. Същия като баща си. Говедо такова, няма да те буди през 5 минути. Ставай веднага. Мамо, още 5 минути. Георги, облече ли си? Да. На мамо въвеца, бе. И на мен си се метнал, бе. Да не чува руки. Айде, тръгвай. Георги, чакай ти полея с едно канче навънка да ти върви по вода, бе. Не отиваш на училище, първи учебен ден. Мамо, ще закъснея, стига. Мълчи, няма да закъснееш изобщо. Айде, моето момче. Поживай по здраве. Айде, нищо ти няма. 2 капки са да намокра лице тая. Тръгвай да ни те зашлюбя. Добро утро, скъпи мои ученици. Сядайте. И честит първи учебен ден на всички. Надявам се да сте имали едно прекрасно лято и да сте прочели всички книги от списъка, които ви дадох да прочетете през лятната вакация. Георги, няма нищо, влизай. Днес е простено. Ама от утре не. И се отнася за всички. Така, достатъчно с фалшивите усмивки и лигавото държание. Да си дойдем на думата. От утре започваме тежко преговаряне по всички предмети. И другата седмица ще ви дам 5 входни нива за 1 ден. Да видим кой колко помни. Георги, тих те искам. Лятната ваканция свърши. Георги, млъквай, стига си ревал, ще те опередаш тук в аптеката. Аз ти казвам, не ме карай да викам в аптеката, момченце. Излагам се пред хората. Тихо! И като ти забърша един шамарна, ще има за какво да ревеш.
Здрасти, Саша, как си, мила? Ох, изобщо не ме слуша, разбираш ли? Вчера се пръскаха с брат си навънка. Жега и слънчасане. Сега ми повръща, разбираш ли? Момчето бално било. Хич няма да се занимавам. Ето тук имам бележка. Дръж. Дай му нещо там за повръщане на... Георги, тихо бе. Не виждаш ли, че приказвам с жената? Ще те опердаша? Какво е това сега? В устата ли се дава? О, супер. Я ми напиши на един лист. Ще забравя. То с този изверг. Мислиш ли, че аз мога да помня нещо? Чули, Георги, кажи чао на Сашето. Кажи чао, бе. Няма да ти вадят думите с шенгел от устата. Айде, Саша, чао. Тръгвай да не те опердаша тук пред всички. Същия като баща си. Стефке, пак идва оная паплач деца тука. Направо ти казвам, ето и тука ми е дошло вече от тях, Стефке. Добър ден бе, дечурлига, коша иска ти? Цигари ли? За кого са тези цигари? За майка ти. Аз няма как да дам цигари на непълнолетни. Майка ти те праща. Мен какво ме засяга, че майка ти те праща, а? Аз без да видя с очите си майка ти тука, няма как да си дам цигари. Мен ще съдят после, не тебе, нали? Какво едно шише ракия? Как? Няма как да стане. Бе, я да бегаш от тука. Тевка, я ги изпрати тези деца. Айде, тръгвайте, варете отсреща, който иска да ви дава там цигари, мезета, алкохолища, аз не давам. Аз съм примерна тука продавачка. Не напразно съм на продавачка на годината в селото. Пфу, дичурлига сти, чурлига. Клаудио, от много време те наблюдавам в TikTok. И ти попадна точно в моят капан. Защото аз всъщност не съм Жозепа. Аз съм Милен Колев и съм тук, за да те убия. Какво? Жозепа, моля се, не дей! Нека да видим сега кой ще е по-популярен. Нямам нищо общо с изчезването на тялото. Извънредни новини. Млада момиче на име Клаудия изчезна безследно. Мамка. Клаудио, от много време те наблюдавам в TikTok. И ти попадна точно в моят капан. Какво? Писна ми никой да не ме гледа. Писна ми да нямам последователи. И само ти да имаш гледания и последователи. Край! Защото аз всъщност не съм Жозепа. Какво? Аз съм Милен Колев и съм тук, за да те убия. Вече няма ти да си на топ класациите на BG TikTok-а, а ще съм аз. Жозепа, моля се, не дей! Story time! Тук що бях убита. Like and subscribe!